Още доброволци идват от България към Турция. Днес сутринта наш лекар е участвал в спасяването на оцелели под руините в град Бесни. Доктор Веселин Йолов е заместник началник на интензивното отделение на МВР болница в София. С него ни среща сега Мария Ванкова. Да решиш дали един човек да загуби ръката си, за да запази живота си. Това се наложило на анестезиолога доктор Веселин Йолов днес в 6 сутринта. Тази снимка показва рухналата сграда в турския град Бесни, под която спасители от Полша откриват оцелял мъж и се обръщат към българския лекар. Колега хирург, който искаше да му съдействам за един от пострадалите. Това беше лице на около 60 години, затрупано около 4-етажна сграда, която беше паднала вертикално. Двамата лекари, хирургът от Полша и анестезиологът от България, стигат до оцелелия, лазейки 7-8 метра. Това бил единственият начин да му помогнат. Да си кажа честно, наистина се страхувах, като видях къде трябваше да влеза, лазейки, и сега те бяха стабилизирали с едни подпори хидравлични. Но въпреки всичко, като знаете, че има и вторични трусове, които се усещат доста често, си е рисково. Страх ме беше, но нямах друг избор. Все пак затова съм дошъл тук. Ръката на оцелелия е била затисната от циментова града. Затова лекарите вземат тежкото решение да я ампутират и така да освободят мъжа. Той вече е в болница. Решихме, че единственият вариант да се освободи от руините е като се ампутира крайника. Състоянието на пострадалия беше съхранено, предполагам, че ще оцелее човек. Българският и полският екип живеят в лагер, разположен на местен стадион. Хората им благодарят, като носят храна и вода. Местното население е доста добре. Така се отнася с нас, носят постоянно хляб, вода, помагат и те с каквото могат, за което искам да й благодаря, разбира се. Така заедно местни спасители не спират да се надяват, че под руините има живот. За BTV новините, Мария Ванкова.